Слава бъде на Господа! Днеска темата, върху която ще говоря, е точно какво знаем за Бога и как да не е при Него. Разбира се, Словото Божие наистина ми задава въпроси, но и дава и отговори. Преди да премина към същността на темата, първо, когато говорим за Бога, ако някой те запита кой е Богът, който вярваш ти, едва ли ще има точно конкретна дефиниция, да кажем, това е моят Бог, който вярвам. Но Словото Божие ни разкрива даваните определени атрибути на Бога или характери на Бога, това, което Бог е. И аз искам да кажа още преди да премина към темата, да кажа това, което Словото Божие разкрива за Бога и да знаем това е Бог, който вярваме. Първо, Бог е вечен. Бог няма начало и Бог никога няма да има край. Вечен. Сега някой ме питат, брат Варин, къде е бил вашия Бог преди да дойде тук на земята, да дойде тук? Вижте, Бог никога не е дол от никъде. Бог винаги е съществувал. Той е вечен Бог. Няма как с нашите ограничения, умове и пространство, в което живеем, да разберем вечността. Така че друго, което е важно, Бог е дух. Сама дума, че духът, той значи, че Бог е нереален. Той е реален, но за нас на този етап е невидим. Но Йоан каза, че ние, посланици, като ние при него ще го видим така, какъвто е. Така че това, че е дух, това значи, че той е навсякъде. И сега, Бог, сама дума, вездесъщ. Бог е вездесъщ. Той е навсякъде, по всяко време, на всяко място. Няма място, където Бог да не е. Понякога може да се падаш в ситуация, да бъдеш някакъв, в много странна ситуация, да кажеш, къде е Бог? Бог е и там. Значи Псалом 20 казва така, даже до ната мръсен коре, твоя жизнь, твоята тояга ти с мене. Така че няма човек с обстоятелства, няма човек къде си. Щом полагаш на Бога, той е там. Друго те може да знаем. Бог е свят. Това е много важно. Бог е свят. Той е същевременно отделен от творението, но и в творението. Вижте в Исаия 50:15 така. Бог обитава вечността, но още е на високо и свято място. Той е навсякъде, но и в небето също е Бог. Но също, само дума свято значи отделен. Той е отделен не от толкова от хората, колкото от греха. Сега, по-нататък, Бог е праведен. Всяко нещо, което върши Бог е добро и праведно. Сега понякога не разбираме нещата, които стават. Обаче Словото Божие каза, всичко съдейства за добро на тия, които любят Бога. Сега преминаваме през много неща, които не разбираме. Обаче Бог е праведен, Той е верен Бог и Той знае какво прави, за разлика от нас. Сега, другото е важно. Бог е велик. Сега в Еремия каза така, аз съм Бог, който създах небето и земята. Има ли нещо мощно за мене? И после отговаря така, ти си Бог, който направи небето и земята, няма нищо мощно за тебе. Няма такова нещо, което да затрудни Бога. Бог държи цялата вселена в своите ръце, всичко е в Неговата ръка. Сега друго, което е важно. Бог е справедлив. Значи това е много важно. При Бога няма никой неправда. Сега той към тези неща. Словото Божие казва, че при Бог няма дароприемство. Не сме сигурни, когато ти при някой висок поставен, дали да бъдеш някой подаръчен, да може да те погледне по-благословно и да си даде отговор на въпроса. Обаче при Бога няма тези неща. При Бога идваме само с молитва и вяра и получаваме точно това, което Той е решил да даде и което е справедливо. След това има и Божий гняв, това е много важно. Божий гняв се открива срещу неправдата. Понякога виждаме какво става пред на цялата земя. Бог предупреждава, че тези ще станат, именно при греха. Словото Божие казва, времето на Содом и Гомора, помните какво стана тогава. Времето на Ной, помните какво, това е същия Бог. Така че Бог, в Авакум 1:13 казва така, понеже си твърде свят, не можеш да гледаш благословно на греха. Бог е свят и също време е избрал да няма нищо с греха. Сега, докато е важно да знаем, има някои атрибути, които са като Божий характер, които също отразяват и Бог. Бог е любов, Бог е добър, Бог е милостив, Бог е благ, Бог е състрадателен. Това е характер на Бог към хората днес. Макар и не видим и реален, това не открива Словото Божие за него. Сега, въпросът е, че Бог е свят, той не се променя. Но как може, говорим за от Адам, човека, който е грешник, когато се греши, и ние всички с него сме грешници. Как може грешният човек да дойде при Бога? Това е много интересно. Какво трябва да стане в нашия живот? Как да стане от грешен праведен? Как да стане от грешник свят? Сам по човешки това е невъзможно. Сега, човек към тези неща. Матей 5 глава, 12 стих. Словото Божие каза, че Адам и Ева, аз малко ще вляза малко
пуска по-навътре в нещата, но искам да кажа се накратко само, после говорим още по-навътре. Казва така, защото както чрез един човек греха е света, и чрез греха смъртта, и по този чин смъртта премина човеци, всички се грешиха. Виждаме, че Адам човека, това беше първият човек. Той се греши. Греха чрез него премина през цялото човечество. И днес всички хора, които се раждат след Адама, са грешни колкото Адам. Макар че Адам направи греха, Словото Божие каже, греха чрез него премина човеци, чрез греха смъртта. Сега, някой ще каже, аз какво съм виновен? Ти не си виновен, но факт е, това е следствието. Ти си дете на Адам и Ева. Това е следствието от това. Сега, но въпросът е къде е изходният път? И изходният път е в 18 си казва така. И тъй как че с едно прегрешение дойде осъждането на всички човеци, така че с едно праведно дело дойде на всички човеци оправданието, което докарва живот. Защото как че непочинат на един човек, става дума за Адам, станаха грешни мнозината, така че с починат на един човек, само за Христос, мнозината ще станат праведни. Слава Бога на Господи. Виждаме, че с един човек ще става грешни, че с едно дело, тези, които вярват него, ще станат праведни. И сега, после тук, в Римляните 20 казва така, поне всички са грешиха и никой не заслужава да се прослави пред Бога. Сега никой от нас реално, без да повярва в Христос, без да се покая, няма достъп до небето. Ще кажа, защо всяка една религия има концепция, прави добро, това прави, всички религии говорят за Бога. И всички мисли, че са прави. Колкото религиозни хора да има, всеки мисли, че е прав в това, което говори. Обаче, Исус казва в Словото Божие Ян 6:6, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Кратко и ясно. В Ян 10:9 се казва, аз съм вратата. През някой някой ще е спасен. Край. Никой друг не може да каже тези думи. Така че Исус казва, аз и Отец едно сме. Виждаме наистина колко много неща Словото Божие ни дава така надеждата, че можем чрез Христос да дойдем в небето. Амос 5:6 казва така, потърсете Господа и ще живеете. Сега, идва въпросът, сега ще кажа, ще се дойда в един пасаж, Деяния на апостолите. Представете сега, началото, 50 са, тогава повярваха около 3000 човека. После тръгнаха да проповядват Словото Божие и Петър отиде, Бог го прати да проповядва езичниците. И всяко ставаше сега. И в един миг част от езичниците, които бяха там, повярваха Бога. И сега въпросът е тези, които повярваха Бога, какво трябва да правят, как да продължат. Това е интересен въпрос, ще кажа, защо много пъти днеска хората идват при Бога, покаиват се и не знаят какво да правят. Оставят пълно да кажа, аз съм, какво да прави сега, какво да прави. Вижте, че и понякога в ревността си, по-стари вярващи кавички им налагат закончета, той ще правиш, и в момента човека още трябва да се освобождава, той влиза в едно голямо робство. Ще дам наистина какво казва Словото Божие сега, вижте. Деяния 15 глава. И някой сега, който идея и учиха брат, така казвайки, ако се не обрежите според Моисеевия закон, не може да се спасите. Значи виждаме сега тук, додаха фарисеите и говориха на езичниците, ако не се обрежете, не пази закон, нищо не става от вас. И те станат доста припегня, днескане между тях и Павел и Варнава, братите нарекаха Павел и Варнава и някои от тях да отидат в този въпрос в Иерусалим, там при големите, Петър, Яков, Йоан. И после всичко стана сега. Но те рекоха, някои от повярващите между фарисеите, всеки казаха, нужно е да се обрязвате езичниците и да им се заръча да правят Моисеев закон. Значи фарисеите казаха това категорично. Трябва да им обрязване и пазим на закона. Обаче Петър, виж какво сега, Петър, колко говори така. А след много разпитване Петър стана и им каза, братя, вие знаете, че в първите дни Бог избра между вас, мене, защото езичници е чрез мен, чрез моите уста да чуят евангелското учение и да повярват. И сърцевицът Бог им за свидетелства, като дали на тях Святи Дух, както и на вас. И не направи никаква разлика между вас и нас, между нас и тях, като очисти сърцата им чрез вяра. Сега почваш той изпитате Бога, да налагате на шият на очи си хомот, който самите почти не носят. Но вярваме, че ние ще се спасим чрез благодатта на Господа и са така, както и те. Се виждаме тук две мнения. И не казват, трябва да се пази закона. Вие дигат не е закона, а благодатта. И сега,
Тогава събраха апостолите, тогава апостолите, президентите и цялата църква намериха за добро да изберат избавителни човеци и да ги изпратят в Антиохия с Павла и Варнава, а именно Юда, наречена Варсава и Сила, водители между братята, да отидат да питат them какво ще кажат сега големите, по-старите. И вижте какво казаха се, вижте, забележете. Защото се видя за добре на Святия Дух. Бог каза така. И на нас да не налагаме никъде друга тегота, освен следните необходими неща. Да се въздържате от ядене и ложението, кръв и отдавено, както и блудството, от които, ако се пазите, добре ще бъде с Богом. Двете неща. Сега нещо кажа, само това не е християнство. Не. Всяка една проповед, всяка една тема обхваща по две-три неща, полека, стъпка по стъпка и започваме да вървим напред. Защото вижте сега, ако видим Бог ни изяде всичко наведнъж, от нас никой не може да прави. Аз не мога това, което трябва да бъда. Но Бог дава стъпка по стъпка, едно по едно, този процес на освещение. Днес като и утре. И зато и, че всяка една проповед човек трябва да се обучава и да се изгражда в верата. И той именно в истината. Ще кажа защо. Сега в Колосяни тук дава нещо много интересно, ще кажа така. И те никога да не ви осъждат за това, което идете или което пиете. Иди за нещо относно някой празник, новомесечие или събота. Но много често сега казват, ама този ден пазиш го, той идиш, но идиш. И тръгват, стават и объркации. И се чуят хората какво става, къде е вярата ни. Кои са сянка на това, което ще дойде, а тялото е Христово. И после казва така, ако се умрели с Христа, относно прочетата на света, що като че, знаете, като живеете на света, се починавате на поставление, като не похващай, не вкусвай, не пипай. Тие неща наистина имат вид на мърдост, произволно смирение, богослужение и смирение на тялото, но не стоят за нищо в борбата против ограда на тялото. Помните апостол Павел в Римляни 7 каза така, пише като Фарисей, с ума си знам закона, ама плътта ми материи към греха. Уха е наш човек, който ще избави каза. Сега, важно е да имаме правилна позиция относно как да не при Господа, вижте. Псалом 58 каза така, Псалом 51-17. И да ме при Бога, те първо се поверили в Господа, как трябва да им при Бога, ще кажа така. Жертви на Бога са дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно, Боже ти няма да презреш. Вече дух съкрушен, така значи човек, който осъзнава своето реално състояние. Осъзнава кой е Бог, какво прави Бог за него на кръста, какво направи Христос за него. Осъзнаваш, че сам няма как да спасиш. Осъзнаваш, че твой живот те води към ада и ти ни пътник нататък. Осъзнаваш, че сам не можеш да спасиш. И тогава това се съкрушава. И тогава идеш при Бога и Бог наистина върши чудото твой живот. Исаия 50-15 казва така, Бог обитава на високо и свято място, но ще е там, където има съкрушено сърце и разкаян дух, за да съживява духа на смирение. Виждаме, че Бог идва в човека от тогава, когато се смирим. Хората, някои има хора, които са горделиви, са доволни, казват, аз правя това или това. Вижте, всеки един човек сигурно има своите аргументи да изкаже своята доброта, колко е добър и колко добри неща прави. Някой може да каже си, аз съм много път съм говорил, Фари, аз наистина върши толкова добри неща и едва не имам семейство, гледам си работа, гледам си децата, не пуша, не пие, не лъжа, не крада, не убивам никого. Едва не, това са все добри неща. А обаче, това, което е необходимо за човека, който е при Бога, е необходимо да приеме първо Христос, да се покае и с вяра да дойде при Него. Защото вижте, ще казва, защо нашите правилни дела, в Исаия казва така, Исаия 60 глава казва така, вашите правилни дела са като мръсна дрипа пред Него. Никой от нас не може да се похвали си, че аз съм правил това или едно и вече ще трябва да заслужавам да в небето. Не, по небето ние отиваме по заслуги. По небето отиваме поради вярата в един, който направи нещо чудесно за нас, който взема греха на целия свят върху себе си и умря на кръста заради теб и вместо теб и вместо мен. И вярвайки в Него, ние вече имаме вечен живот, имаме достъп до небето. И сега вижте, в Евреи 11 ще казва така, а без вяра не е възможно човек да отиде на Бога. Защото всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава този, който го търси. И когато Словото Божие казва, амо успешни слава, потърсете Господа и ще живеете. Сега идвам въпросът. Наистина сега точно как да дойдем при Господа сега. Идвам първо в Битие, 2 глава, 15-17, няма ще се скуча, защото да не стане много дълга проповедта.
Първо виждам, Бог създаде Адам и Бог говори с Адам, разговаря, имаше общение с него. Той му каза, Адам е така и така, така, поставям тук, това прави, но ако загрешиш, не, който идеш, не приемаш да умреш. Адам разбираш това, което му говори Бог. Това беше диалог. Сега не може Бог да държи, да поставя човека под отговорност, ако човек не разбира това, което му говори. Адам разбираше. И вероятно беше споделил с Ева, най-вероятно, това, кой е казал Бог, по-късно. И Ева, видимо, когато се греши. Тогава Бог слезе в градината при тях. Те се скриха. И тогава Бог каза, къде сте бе? И те казаха, ние се скрихме, защото не сме голи. Виждаме, отново имаше разговор между Адам и Ева и Бог. Обаче, този разговор много бързо завърши. И как завърши, вижте, Словото Божие каза така. Битие 3 глава, 20-20. Тук вече виждаме, че след грехопадението, взаимоотношенията между човека и Бог се нарушиха. Защото хората избраха да ходят да живеят непокорството на Бога. Следно те избраха да бъдат вън от Божие царство. В случая, вън от Бога. И нищо не става. Затова Господ Бог го отпрати Едемската градина да обработва земята, от която бе взет. Така той изпъди човека и поставя. Виждаме, Бог каза, отпрати, Бог изпъди. Това са две неща. Отпрати и изпъди. Но искам да кажа нещо, което е важно. Вижте, Бог изпрати човека поради грехопадението. Но Бог не се отказва от човека. Това е много важно развитие. Бог не се отказва, Бог не казва, те си не става нищо. Напротив, знаете защо? Преди малко ви казах, Бог е вечен. Той никога не може да бъде изненадан. Бог знаеше предварително тези хора, които ще направи. Въпреки, че им даде шанс да живеят с него. Те избраха да се грешат. И сега такова прави Бог. Вижте, Бог ги отпрати. Малко по-късно Бог даде закона чрез Моисей. И чрез закона сега има хора, които проповядват закона като средство за спасение. Искам да кажа, че закона никой не може да спаси. Сега, ако можеше чрез закона, който е в Библията, човек да спаси, нямаше нужда да даде Христос. Всеки си чрез закона и да живее нас колкото може и на основание как е живял, кой е правил, ще бъде спасен и ще погине. Няма такова нещо. Закона беше огледалото. Това е Божия стандарт за живота на човека. Това, което Бог иска. И тук се казва така, Римляни. Защото ние една твар няма да се оправдае пред него, че е взела искрено от закона. Поне, че закона става само познаването на греха. Значи закон е огледало, което показва сега. Когато човек е сапан, когато бъде пред огледалото, огледалото ще покаже реалността каква е. Но нищо няма да промени. Той ще прави да бъде същия. Защо? Защото закон не учи човека. Законът само показва кой е човека. Сега, тогава идва въпроса, защо го даде Бог закона? Законът беше даден да изяви греха. Ще кажа си, ето, повечето хора са шофьори. Представете си, ако вие карате колата си, там няма никаква знаци. И ви карате с 100-200, дигате и правите катастрофа. И си кара колко си иска и в крайна никой не се събира с никого. И какво става? Стане хаос. И вижте сега, какво се ми кажа. Бог е поставил правилата, с които да живеем. И ако следваме правилата, неминуемо полека ще си им замени него. Този, който е на платочко. Вижте сега казва така. В Галатяни 4 глава, първо 3.19 казва относно закона. Тогава защо се даде закона? Прибави с цел да се изявят престъпленията, докато дойде потомъкът. Значи имаше време и място. Законът беше даден и той закон действаше до Христос. И когато вече идем при Христос, вече той приема чрез вяра и започваме живот на благодат. Да, закон съществува. Той е морален закон, той е добър закон. Обаче ние се спасяваме чрез вяра. Йоанна 1.17 Словото Божие казва така. Закона беше даден чрез Моисей, а благодатта и истината дойде чрез Христос. Сега ще дам една иллюстрация. Ти отиваш, си грешник, отиваш пред огледалото, се огледаш. Виждаш се недостоен. Виждаш много слабости, много пороци, които сам не можеш да справиш. Но идва един те прегръща Исус и каза, да, знам. Аз взимам всичко това, го разпъвам на кръста заради тебе. И вече ти идваш при Бога на основание на това, което Исус е направил в този живот. И ти кажеш, Боже, аз идвам в името на Исус Христос. И сега думам, твоите грехове, твоите беззакония вече ги няма. Евреи 10 казва така, и греховете, и беззаконията няма да помня за винаги. Сега, първо казва, даде закона, после дойде Христос. И тук се казва как дойде Христос. Когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си.
Сега разбира се, днес четах отново. Коя година бил дошъл Христос, ама има някакви спорове. Кое е било времето? Ама какво да че? Словото бъде, когато се изпълни времето. Когато Бог даде точно, тук няма никаква дата. Божието време. В Божието време Бог изпрати Христос на земя и който се роди от жена, родил под закон, за да е изкупил не, които са под закон. Виждаме, че той дойде да прави изкупление за нас. Сега, и в Йоанна 3 глава, 16-17 описано най-добре, наистина, това е задния стих, който ще го вземем. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. И после 17 казва така, понеже Бог не пътил сина на света, да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. И сега идва въпросът, наистина, идваме при Бога, ставаме Божи чеда. Въпросът е сега, ставайки Божи чеда, какво става всъщност, разбирате? Как се оправят нашите взаимоотношения с Бога? Къде остава нашия грех? Сега, примерно 5 глава, първи си казва така. Това всичко става от Бога, разбирате, не става нищо от нас. Ще казва така. И тъй, оправдание чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Христос. Имаме мир с Бога. Сега думам, двете страни, които този същия Бог, който отпъди Адам, който изгони от тези страни, същия Бог вече се примиряме с него. Сами приятели. На какво основание? На това, че Христос умря за нашите грехове. И чрез него ние имаме достъп до небето. И сега, казах, всичко става от Бога, разбирате ме. Никой не трябва да се сами горите и каже, аз направих това, защото да се спася. Не. Спасяваме се само чрез вяра в Неговото име. Вяра в Неговото дело. А всичко от Бога, който ни примири със себе си, чрез Христа и даде нас дължим примирение. Примири със себе си. Кой ще примири? Така да нещо тази сега. Тук стои грешния Бог, тук стои грешният човек, святия Бог. Исус взема двете ръце и сложи една в друга. Макар че символично. И казва, това е. Отново се възстановява взаимоотношенията между Бог и човека. И сега, в Йоанна 14 се казва, аз съм пътят, истината и живота. А Еремия 29 казва така, и ще ме потърсите, и ще ме намерите, това, което ме потърсите цялото сърце. А в Исаия има и си, който ще казва така, вашите правни дела са като мръсна дрипа пред него. Това, което е необходимо за човека е истинско покаяние. Обръщане на греха, започва нов живот. В 11-17 си апостол Павел казва така, Бог проче, без да държи бележка за времето на невежество, заповяда на всичко на всяка се покаят. Това е заповед от Бога. Любящия Бог, който изгоня Адам и Ева, отпъди ги, преди ми и още при себе си, с покаяние. И сега, как да представим пред Бога сега, като Божи чеда? Това е много интересно. Казах преди малко, приемем Бога, вярваме в Словото Божие и си Божи деца. Какво е това? Какво се е променило? Видим тя кажа, и то не става. Видим, оглеждаме се, виждаме се пак същия. Съпругът същия, децата същия, хората около нас същия. Какво се е променило? Променило се нашето положение пред Бога. Преди си бил роб на греха, слуга на греха. Сега си вече Божи дете. Словото Божие казва така, а на онези, които го приеха, даде право да станат Божи чеда. Тоест на тези, които вярват Неговото име. Вече правото, да речем Божи чеда, то не е от нас. Не е поради нашите дела, а поради Божия дел на кръста. И в Словото Коринтия така, Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за последните, които вярват в Него. Така е сега. Като Божи деца, Словото ще прочита два стиха си, един от псалмите и от Евреи, там показва как трябва да имам при Бога. Вижте, казва, защо. Понякога ми става болно, когато видим как определени проповедници са от нас с Бога. Едва не Бог е малкият чуп, Боже ти, Боже ти, чакай. И за човек какво става? Къде е Бог? Къде е Бог? Но Бог не, това не е Бог. Това не е библейския Бог. И сега Словото Божие каза, как да пристъпим към Бога, вижте. Аз много път съм казал, много път съм станал пред себе си. Като кажа, цяла след 3 месеца ще има изцелително освобождение за движение с 3 месеца. Чакай. Ти какво знаеш след 3 месеца, какво ще стане там? По-скоро, когато се събереме, нека да се молим, Бог да изцелява, Бог да освобождава, Бог да чудеса, да се молим на Бога. Когато ние ръководим Бога, това не е Бог, не е библейския Бог, разбирате ме. Бог никъде не е бил ръководен. Бог казва, търсите по Него царство. Християни трябва да постави Бог на първо място, а не се пред Бога. Там е разликата сега. Вижте, сега в Псалом 100 казва така. Псалом 100, няколко сега ще почитам, после Евреи ще почитам ако си. Словото Бога казва,
Познайте, че Господ е Бог. Той ни е направил, а ние не е. Той е направил наш рез. Него ние сме и освен пазбището му. Влезте през вратите му с благодарност и отворите му с хваление. Благодарете му и благославяйте името му. Благодарността е много важна, различна. Благодариш на Господа за това, че всеки ден е подарък от него. За хляба да благодариш, за здравето, за семейство, за всички неща, които имат в живота, които преживяваш. Благодарността е важна, вижте. Ще дам ви пример с това, помните, имаше 10 прокажени. Всички стояха там и чака своята смърт. Проказата беше почти неизцелима. Представете си, чуват за Христос и който си казват, дано да минат тук да не изцели. И в един миг се сминава. И те си викат, Исус е сина Давидов, Исус е изцелена. И той, кой искате да прави за вас? Искам да бъде изцелени. И той казва, добре, идете са покорите на свещениците, според закона, и ще бъдете изцелени. Те тръгнаха и пътя се изцелиха. Но само един се върна. И падна ниско долу и каза, Господи, благодарите. И с колко каза, помните ли? Къде са останалите 9? Не бях 10, къде са други 9? Важно е, вижте, важно е, когато идем при Господа с вяра и се молим на Бога, да забравим да му благодарим и да го прославим. Псалом 55 казва така, и през един напас, и аз ще избавя и ще ме прославиш. Значи това е много важно като Божий принцип сега. А относно как да представим към Господа сега, да не бъдем много едва ли не надъхани, че едва ли не сме голямата работа, едва ли не е хубаво, че Бог не срещал без нас, делото нямаше да стане да бъде такова, колкото е. Не. Разбирате, Бог е всесилен, той е съдържателен, той има всичко, което е необходимо. Той може и с нас и може и без нас. Въпросът е, че ние без него не можем. Това е проблема. Това трябва да го осъзнаем. И в Евреи казва така, затова, понеже приемем царство, което не се клати, говорим за вечността, нека бъдем благодарни. И така сме благогонни на Бога с благоговение и страхопочитание. За кого говори Бог? Благоговение и страхопочитание. Не говори за гордост, да бъдем горделиви, да бъдем и така. Чакай. Значи човек трябва да осъзнава кой е Бог, кой е Той. Вижте сега, в Псалом 17 казва, прямо като стиха прочитах, това е много силен стих, който казва така. Как да им при Господа, вижте така. Жертвите на Бог са дух съкрушен, сърце съкрушено разкано. Няма пизиш. Това е начин, по който Бог работи с хората. Другото е къде кажем. Все някакъв път хората едва не представят Бог по неправилен начин. При Бога сега така. Чакай. Просто поканим хората да дойдат при Бога. Наистина да познаят Бога и тогава още да имат своите взаимоотношения с Бога. Понякога обещаваме неща, които Библията не ги обещава. Едва не при Бога нямаш проблеми. Но никой не е казал, че няма проблеми. Словото Божие каза, през много скърби ще принем до хиляда Божие царство. И каза, ако мене гонят, и вас ще гонят, ако мене не приемат, няма приемат. Виждаме, че Словото Божие говори други неща. Ние идем при Бога, не да подобри живота ни на тази земя. Идем при Бога да спаси. Има голяма разлика. Това не е важно. Дали си беден, дали си богат, дали си успял, не успял. Това нищо не играе за небето. Важно е къде е Христос в този живот. Дали са след ти или някъде там периферията. Сега, Словото вижте сега казва в Словото Божие. Тук в Михей 6 глава, 6 до 8 стих, тук има нещо много интересно, което искам да прочитам. Михей 6 глава, от 6 до 8. Тук има два въпроса и ще намерим отговорите. С кого дойде пред Господа да се поклоня при Всевишния Бог? Това е въпрос. С кого дойде? С кого да впечатли Бог? Има ли такова нещо? И казва така, да дойде пред него с всеизгарния, едно ще от ситаната и подамка, пророне си, с кого дойде? И тук после казва така, после той ти е показал, човече, кое е добро. И тук виж сега, колко ясно, няма и тези наслагвания, 1, 2, 3, 5, 6 неща. И сега казва така, и кой иска Господ от тебе? Освен да вършиш праведното, да обичаш милост и да ходиш смирено със своя Бог. Вижте колко е ясно. Кратко и ясно сега. Първо да вършиш праведното. Вижте, когато Бог става човека, той става праведен. Адаме не бяха грешни. Сега дума, те имаха възможност с Бога да вървят и да живеят правдата. Но когато са грешиха, тогава ще греха месеца. Сега, днеска праведността, как се придобива? Чрез вяра. Сега, на Словото Божие в Битие 15.6, когато Авраам с Бога имаха разговор, и тогава Авраам нямаше деца. И Бог му каза, Аврааме, ти ще имаш потомство, колкото
звездите в небето и песка в морето. Авраам каза: Боже, аз съм дете. Имам там един слуга, Елиазер, сигурно всичко ми така от тем, ще стане на него египтян. Той не каже: от отрова ще излезе син. И тогава Словото Божие каза: Авраам повярва в Бога и това му се мени за правда. Вярата и правдата вървят ръка за ръка. Праведността идва чрез вяра. Няма как дори. Не чрез правилни дела, а чрез вяра. Сега, вижте сега в Второзаконието тук, ще дойдем от Стария свет към Новия, ще видим сега как да разберем тези неща си. След така каза така: бой се от Господа. И сега Израилю, кой иска от тебе Господ, твой Бог? Освен да се боиш от Господа, виждаме как се боиш от Господа. С малко ще кажем, ако ще боязна. Така, твой Бог, да ходиш с всичките си пътища, да го любиш и да служиш на Господа, твой Бог, от цяло сърце и цял душа, да правиш заповедите на Господа и да надък. Виждаме сега, каза, се боиш. Сега тук не става дума за да ходим едва не със страх да живеем на целя. Тук става дума да страхопочитание, богобоязан. Както едно дете уважава, почита майка си, баща си, има страх към тях. Обича ги, но има и страх. Да направи нещо, което да ги наране, нещо, което да се круши. Бог се да го обичаме, да има състатане и богобоязан. Защото Той е Бог. И сега, по-нататък Словото Божие наистина от 8.26, тук ще кажа още един стих, който го отива малко по-напред сега. 8.26 казва така: затова обърни се към Твоя Бог. Самото дума обърни се. Покаянието е именно обращение. Обръща се с гръб към греха и се към Бога. Това е покаянието. Казва, обърни се към своя Бог. И после казва така: пази милост и правосъдие и винаги се надявай на Твоя Бог. Кратко и ясно послание. Две-три неща. Бог не натрупа с закончета и това кажем сега, ако ще правя от мен ще става. Не, той я се говори. Тук две-три. Сега дума човек да може да преосмисли това, което Бог му каза, да може да го живее, да практикува. Защото каква полза сега, ако прочитай 1000 заповеди, ще я запомните. Ще кажа, той горе там, а колко говори, не знам кой при ням. Две-три неща. Праведност, доброта, да ходиш смирен със своя Бог, да обичаш милост. Сега, вярата се изразява в покорството на пушенето на Божия стол. Помните, сега ще дам един пример с Саул. Саул беше първият цар, който Бог поставя. И този цар сега, той го знал от полето, Саул. Каза на Саул, иди този човек, той ще бъде царя. Сега го и направи цар. Началото, ако четем царите, там когато Саул стана цар, на къде да се обърнеше Саул, имаш само победи. Победа след победа. И той изпълни се възгордява, който си казва: аз съм много велик цар. Никой не може да му стои. Аз там отням побеждавам, там побеждавам. Обаче Бог му даде две заповеди. Първа заповед беше да изчака Самуил да прави жертвата. Той чака няколко дена и поемът каза: докато чакам да ще направи жертвата аз. Отнем функцията на свещеника. И това беше първият грях. Втория грях в Шем царе 15 глава, когато Бог изпрати да избие амаличаните. Амаличаните имаха проблем с израелтяните, когато изведеха от Египет. И той тогава каза: това племе ще изчезне. Беше дошло време Саул в селото си да отиде да ги избие. Да ги премахне. Знаете какво направи Саул? Отиде да избие племето, обаче от животните най-хубавите ги взема. След това взема цар Агаг да му се подиграва. И когато дойде, тогава Самуил каза: защо не се поклони на Господа? И той каза, защото хората искат. Той винаги каза да бъде огонен на хората. И накрая Бог му каза: тъй като ти не се поклоняш на моето стол, аз се да бъдеш цар. Преди с коя лека ръка. Защо? Защото Саул пренебрегна Бога. Пренебрегна на Бога и му каза: стига толкова, стига тук. И взема друг човек, Давид. И Давид стана втория цар. Стига кажа, че Бог поругаем не бива, разберете ме. Ако Бог каза нещо не съм, че да го правиш. Ако нещо Бог не забранява, не си играй с огъня. Това е страшно, разберете ме. Сега, относно праведни сега, ще ви кажа защо. Това, че си праведен, това си още не значи, че си вече в небето. Сега, прямо казах Еклесиаст, 7:10 така: няма праведен човек, който да върши добро да не греши. Така говори за праведен човек. Ние ставаме праведни не поради това, което вършим, поради това, което Исус извърши. Първото, което е. Второ, Псалом 19 така: много са неволите праведни, но Господ го избавя от всички тях.
Интересна работа. Ези християни пък много не можеш има. Да, защото това е пътя, който има да зарим. Но нещо, което е важно. В този път ти не си сам. Бог е с тебе. И се казва Словото Божие, и ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Аз сега думам. Много пъти казвам, минало през който ще помина. Бог ще да бъда с него. Той да бъде смен. Той, който е с мен, аз знам, че ще мина през всичко. Лошото е, ако бъда сам, тогава е става лошо. Сега, друг който е важно. Псалом 37 казва така, праведните викат и Господ ги чува. И от всички беди ги избавя. Значи, не казва, че няма да биди, но в тези биди праведният има място, къде вика Бог. Бог го чува, Бог вижда, Бог го избавя. Така както беше с Израел. Израел бяха в подробство, език към Господа, Бог погледна, слезе и ги избави. Този принцип работи и днес. Сега друг, който е важно да още много силен стих да я кажем. В псалмите относно праведните. Псалм 37, 29 казва така. Праведните ще наследят земята и ще живеят на нея до века. Говорим за небето. Праведните, вижте Словото Божие, Откровение 27 казва така. В него не ще влезе нищо нечисто. На тази земя е момента, в който човек може да установи замъчение с Господа. Да се покае, да приеме Бога и да се живее с Него. И това наистина вече, когато се врагата на Господа, когато го следваш, вече ти знаеш къде пътуваш, знаеш къде е последната спирка. Сега, другото, което каза да обичаш милост. Сега милостта е нещо вижте, много важно. На времето имаше, помните, милосърдие сестри. Милосърдие, това е нещо много силно. И милостта е нещо, което учим като плод на характера, плод на духа. Галатяни 5 глава, 20 си казва така. А плодът на духа е любов, радост, мир, кротост, благост, верност, милосърдие, всевъззание, дълготърпение. Това са дия плод на духа. И нормално е като християн, всеки един християн, стъпка в стъпка да влезе тези неща в характера си. А вижте, много пъти ние като християни искаме дарбите, искаме да стават велики дела, изцеление, чудеса за мен. Да, това е добре. Но това, което е по-ценното е плода на духа, характер, разберете ме. Това говори за Божието присъствие в нас. Защото дарби, който той ще отмине всичко. Но това, което е важно, да променим характера си, съобразно Божия стол. И то става, когато пребъдаме в него. Сега, Матея 5.7, относно милостивите, кога сега? Това са думи на нашия Господ. Матея 5.7. Блажени и милостивите, защото на тях ще показва милост. Блажени и милостивите, казва Словото Божие. Това е едно от блаженствата. Сега милостта като цяло, какво съдържа? Вижте сега, искам да кажа някои неща. Милостта съдържа в себе си любов и доброта в действие. Любов и доброта. Вижте, ако човек премахне любовта, състраданието, добротата от християнството, то остава една пресещена. И не хора, които четат много Словото Божие, знаят много неща, но живеят сами за себе си, нямат чувство с Бога. Любовта е важна. Любовта именно, това е винаги, ще чекам както в една вода, може да е една кофа с вода, случи малко олио, те ще стои най-горе. Любовта трябва да бъде видима в християнския живот. Няма как да тежи в себе си. Бог е дава именно да живееш с нея. И в Римляни 5 казва така, че 5.5 Бог е взял, че духа си е любовта в нас. Така че нямаме причина да не обичаме. Той ни дава любовта. И сега, точно в коса да вземеш си милостта сега. В Лука 6.31 казва така, правете на другите това, което иска другите да правят на тебе. Интересна работа е. Никой не иска да бъде нараняван, откъмнат, наранен или нещо друго. Всеки иска да живее праведен живот, добър живот. Иска да прави добри неща, да направят него добри неща. И когато ти сееш добро, ще получиш добро. И сега чул се при хора като, ами, там няма любов, там няма милост. Чакай. Ти кажи ми колко хора се взима от тази църква, на колко се правиш добро. Ние много пъти, вижте ме, акцентираме само върху нас, едва не сме присъдна точка на християнството. Чакай. Бог понякога се среща с хора около тебе, не случайно. Това, което четеш и да го живееш. Аз така много пъти, знаете, имал съм моменти в живота си, когато Бог ме среща с клошари. Там открива на клошари хора. Там, примерно, има на магазинче, там от тях често миналата година. Някой път отивам сега, така колкото мога. Седам там, има една машичка, този собственик е досал за мен там, отвън към магазинчета, и взема една кафенци с някой безалкохолна и стоя. И виждам там има ни казани. Има едно семейство клошари. Това семейство, което вкривят на нас. Те са мъж и жена, имат 5-6 деца. Да, не са българи, роми са. Обаче сега, Бог може да се към тези хора, това семейство, как живеят. И когато е възможност, 2-3-5 дни съм дал. И тогава една жена каза, пари ти им даш, ама ти знаеш как, он е пушил цигара, он спил ръки. Чакай към сега.
Вие гледате това, което правите. Тези хора какво имат, кажи ми? Тези хора отиват в буклуци си, да могат да вземат 5 лева, да могат да вземат 2 кг да хранят децата и да вземат едно шараки или едно шипера. И ние понякога гледаме на греха. Ама виж сега, ако си сгреши нашия грех, то никой няма да те вземе. Никой няма да горе. Затова че казвам, винаги трябва да бъдем хора наистина да помагаме на хората. И не пак Словото Божие каза, когато помагаш на такъв човек, ти помагаш на Бога. И това е много интересно. Как става така? Ще дам пример сега, вижте. В Притчи 19 ме казва така. Това е малко трудно разбираемо от нас, хората, но това казва Бог, вижте сега. Притчи 19:17. Който показва милост към сиромаха, дава назаем на Господа и той ще въздаде за благодарението му. За какво говорим? Сиромаха, немощния, там е на улицата. Искам да ви кажа, че понякога, когато слушам такива проповеди, Бог ще насреща такива хора, разберете ме. Ще дойде изпита. Ще дойде изпита и е важно как ще реагираме. Дали ще го прескочим или ще върнем възно. От нас зависи. Сега, милостта е много важна и в Колосяни 3 глава, 12-14, държа апостол Павел, събличите стария човек, омъжите новия. Значи имаш стария характер. Това, което си били азът, трябва да слезе от нас. Няма как там да стои азът и също да не Господ с новия човек. Няма как да стане. Сега вижте, в Колосяни казва така, когато говоря събличане и обличане на новия човек. И тук обяснявам какво значи новия човек. Вижте, в Колосяни 3 глава, от 12-16 казва така. И тъй като святи Божи избрание, облечете се милосърдие, благост, смирение, кротост, дълготърпение. Претърпява си един друг си прощавайте, ако някой има оплакване против някого, както и Бог е простил на вас, така прощавайте и вие. А начко това, омъжите се в любовта, която свърши към съвършенство. Виждаме какво става тук. Някой ще каже, има ли такива хора днес? И си да кажа, че това е нашия живот. Да се стремим тези неща, които четем, да бъдат част от нашия живот. Любов, милост, състрадание, доброта, благост. Това е Христовия характер. Така че ако ние искаме да бъдем по-близо до Бога, трябва да не се отваряш да бъде част от живота ни. Сега вижте, при малко да се прочитат тези стихове относно добротата, която трябва да ви се. Самия, ще да ви пример сега в Словото Божие, самия Корнилий, макар стихове, всеки е чел тази история, 11 глава. Корнилий не познаваше Бога пълно, това беше един религиозен човек, но беше добър човек. И Словото Божие казва, че той правеше много добрини. Имаше кесарин човек на име Корнилий, стотник от така наречения етнически пол. Той беше предлагочестив и се боеше от Бога. Със себе си имот дома раздаваше много милостини на живите и непрестанно се молише. Сега неговия живот той беше добър човек, дългочив човек, боеше се от Бога, макар че не го познаваше пълнота, но имаше в себе си страх от Бога. И ще казва така, и той върши добри неща. Но малко по-късно казва, около 9 час през деня, той видя ясно видение един ангел от Бога. Вижте се какво става сега. Бог праща ангел си към него. Който влезе при него и му каза, Корнилий. И той като се взря в него, оплашен рече, що е Господи? И ангел му каза, твоите молитви и твоите милостини възлязоха пред Бога за спомен. Искам да ви кажа, вижте, когато човек върши добри неща, не търсете някой да го потупа. Това не е добре. Ако търсиш някой да похвалим, ти просто направо да си върши. Словото Божие казва, когато лявата, брек дясна не знае. Но искам да кажа, че трудея в Господа никога не напразен, никога. Словото Божие казва така, за това взимане, мои братя, бъдете твърди, непоколебими и предвидени всякога Господно дело, понеже знаете, че Господът трудите не е празен. Така че нека наистина да бъдем не само християни на думи, не само християни, които да знаем много. Словото Божие казва, знанието зародява, а любовта назидава. И помните, когато така много пъти гледам тази история, Матея 25 глава, когато се разделя от всеки косите на дъми и каза, те бяха отдясно, какво каза? Гладен бях, има нахранихте. Жаден бях и напоихте. В тъмница бях, болница бях, странни бях. Все неща, които са от ежедневието. И те казаха, Господи, когато видяхме, и той каза, това, което сте правили от моите малките, не ме си го направили. Виждаме наистина как се Бог се отъждествява с тези, които са в този свят, които са слаби, немощни, Бог има те ги обича. И сега, и каза, да ходиш смирено със своя Бог. Това е последното, което ще кажа още Тимоти. Какво да се ходиш смирено със своя Бог? Обратно на смирението е гордостта. Сега човек или се разгордява, или се смирява. Няма следно положение. Сега гордостта по начин, когато човек упова на себе си, на своите таланти, на своите способности, казва, аз мога това, аз съм не казва, когато чуете някъде, аз, там Бог няма, разберете ме.
За жалост и днес правите, чакай, монито аз. Не ти Бог. Аз, това е гордост. Това е аз за човека. Сега, Яков 4 казва така. Бог на смирените дава благодат, а на гордите противи. И сега, в Псалом 5 глава, 4-5, говори относно какво е мнението на Бога спрямо горделивите, виж сега и беззаконци. Защото ти не си Бог, който се удоволства беззаконие. Нечистият няма да влезе при тебе, да живее при тебе. Не ще стоят горделивите пред твоите очи. Ти май всички, които вършат беззаконие. Виждаме гордостта и беззаконието, Бог ги поставя на място. Там, където липса смирение, да гордостта. Това е катана монета. От тя става смирението, да стане гордостта. И ако смирението да почне да губи своята сила, веднага изплува другото. И тогава наистина човек да почне да върши неща, които наистина ни трябва. А Исаия 50-15 казва, че Бог обитава точно там, където няма съкрушен смирен дух. Сега ще завърша с един стих само от Исаия, от Еремия, извиняйте, 18. Тук Бог говори за гранчаря, един човек, който е гранчар. И кой прави този гранчар сега? Завършвам. В Еремия 18 глава, ще е много интересно. Това е в къщата на гранчаря. Словото, което дойде към Еремия от Господа. Стани и се с къщата на гранчаря и там ще те направя да чуеш словата ми. Тогава слезах в къщата на гранчаря и ето, той работеше на колелото си. И ако съдът, който правеше от дина, се развалеше в ръката му на гранчаря, той го правеше на друг съд. Как си вижда угодно да го направи. Виждаме, че гранчаря решава какво да прави със съда. Сега. Понякога ние не осъзнаем кои сме ние, което е. Той е Твореца. Той е Създателя. Той е гранчаря. Ние сме глината. И всяка една глина може да бъде мека, може да бъде твърда. И когато е твърда, тя става на добра отка. Но когато се смирява, става мека. И какво се казва така? Тогава Господ се отделя към мене. Доме Израилев, не мога ли аз да направя с вас като е гранчар? Казва Господ. Ето, както е глината в ръката на гранчара, така сте и вие в моята ръка. Виждаме какво става. Какво ще да кажем? Това, което прави в нас благоприятна почва, Бог да работи, това е смирението. И наистина нека да се осъзнаем създадение. Искам да кажа, че нещо те вижте. Божията воля е не да зароба човека с много закони и закончета, а да го освободи от греха и от всички пороци. Има разлика. Йоанна 8:30 казва така, навидей така тогава, ще познаете истината и истината ще направи свободни. А Йоанна 8:30 казва така, ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. И още това сега ще завърша. Матей 11 глава Исус казва, елате при мен всички от трудни време и аз ще успокоя, ще дам спокойствие. Виждаме, че Бог кани хората не да ги натоварва, не да им дава закони и закончета, а да ги успокоява. Да взема товарите им и да даде своят мир. И в Йоанна 6:37 казва така, и кой да е при мен, никой няма да го изпъря. Това са думи, много важни думи. Адам я бяха изпъдени, но сега каза, няма да изпъря. Що? Защото има един, който умря за тебе на кръста. Нека Бог да благослови. Слава Белен Господа. Сега, ако някой иска нещо да каже,